И когато след това Исус ги попита, когато ви изпратих без кисия, без турба и обувки, на вас липсваше ли ви нещо? Те спокойно можеха да кажат нищо. Всичко беше задоволено. Ние имахме всичко в изобилие. И днес Спасителят призовава нас, както Той призова Матей и Иоанн и Петър за Неговата работа. Ако сърцата ни са докоснати от Неговата любов, въпросът за възнаграждението или за компенсацията, защото излизаш от някаква работа, получава се нещо до сега, няма ли, ако се впусна в служене, някак си да бъда компенсиран поне? Поне мъничко, хайде дори да не е същото. Въпросът за възнаграждението или за компенсацията няма да бъде най-важен в нашето мислене. Ние ще се радваме да сме сътрудници с Христос и няма да се страхуваме да се доверим на Неговата грижа. Ако направим Бог нашата сила, ще имаме ясни възприятия за дълг, безкорисни стремежи. Животът ни ще бъде задействан от благородна цел, която ще ни издигне над недостойни мотиви. Крайна сметка, ако ние живеем с оглед на бъдещия живот и ако очакваме, че там е реалността, в която ще може да се наживеем нормално, не е ли, как да кажа, нужно този преходен, временен живот, в който все пак живеем, да сменим приоритетите, да поставим оня на по-съществено място и онези висши цели, които Господ ни е дал там, те да изместят като че ли всичко онова, което ежедневието се стреми да ни ограби. Бог наистина ще се погрижи. Много хора, които изповядват, че са последователи на Христос, имат неспокойно, тревожно сърце, защото се страхуват да доверят себе си на Бога. Те не се предават напълно на Него, тъй като се опасяват от последиците, които може да доведе такова предаване. Има ли последици? Има последици, но те се боят. Виждате ли, мъничка крачка трябва да се направи, да се влезе в този Йордан най-после, да се тръгне към това море най-после. Има последици. Ще се случи ли или няма? Ще се оправдае ли вярата ни в Бога или не? Освен ако не направят това предаване, те не може да намерят мир. Колко е жалко, че тук се казва не за хора, които са някъде в света, че те имат неспокойно и тревожно сърце. Говоря се за такива, които изповядват, че са последователи на Христос, че имат неспокойно и тревожно сърце. Исус казва, аз моят мир ви оставям, не ви давам както той е свят, изобилно ви давам, надежда ви давам, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота, вие в мен имате всичко, без мене сте нищо, но с мен можете всичко. Парадокс ли е? Неспокойно сърце. Освен ако не направят това предаване, такива хора не може да открият мир. Има много хора, чието сърца са обременени под товара на грижите, защото се стремят да достигнат стандарта на света. Е, чак пак стандарта. Не ни трябват уния скъпи коли, които кара този свят, и уния хубави вили, които този свят има. И яхти чак. Чак за яхти, не аз мислим, но всеки ден излизат нови телефони. Къде ми е телефона? И като излезе новия телефон, почваме да се дърпаме, ама той му е вече нещо устаряло, вече няма памет достатъчно, вече я малко да апгрейдна, я малко да добавя още нещо. И хап, хоп, пак отидем да разпишем един лизинг, как красиво казват. Не заем, а лизинг. Ще си го плащам всеки месец по-малко, може и за 2 години дори. И утре някой те призовава, хайде ма на служба. И то служене не на заплата. Ама как ще карам аз не на заплата? Аз всеки месец вноски имам да внасям по 20 лева. Разбирате ли? Обременени под товара на грижите. Защо са обременени? Защото се стремим да достигнем стандарта на света.
Те са избрали, вижте сега, неговата работа, т.е. работа на този свят, приели са неговото объркано положение. Има ли обърканости достатъчно в работите на този свят? Доволно много, смут. И са възприели неговите обичаи. По този начин характерът им е помърчен и животът им се е превърнал в изтощение. Постоянното безпокойство износва жизнените сили. Нашият Господ желая те да отхвърлят това иго на робство. Той ги кани да приемат неговото иго. Той казва, моето иго е лесно и моето бреме е леко. Безпокойството е сляпо и не може да прозре, да различи какво има оттатък завесата, която се е спуснала, да види бъдещето напред. Но Исус вижда края от самото начало. Във всяко затруднение, ето едно обещание, Той има своя приготвен начин да донесе облекчение. В колко затруднения на нашия живот? Във всяко едно трудно положение Господ има вече начин, чрез който да донесе облекчение. Никакво добро няма да бъде отнето от онези, които ходят непорочно. И още веднъж, това със сигурност сте го чували, знаете го, нашия Небесен Отец има хиляди начини да се погрижи за нас, за които обаче ние какво? Не знаем нищо. О, ако можехме да ги знаем, когато се изправим пред тая объркваща ситуация, как спокойни щяхме да бъдем. Ако тия хиляди начини, поне един или поне два знаехме, със сигурност щяхме да имаме мир. Но за жалост не ги знаем. И какво тогава, да се объркваме или да се тревожим ли? Не, нали той ги знае. И то не е само тия два, да той знае всичките хиляда, разбирате ли? Ако можем да му се облегнем, да се някакси... Тези, които възприемат единствения принцип да направят служенето на Бога най-важно, най-приоритетно, най-съществено в живота си, те ще открият как объркванията им изчезват и една ясна пътека пред техните музеи. Ясен път. Имаме ли обърквания, трудности, смущения? Изтощен ли е животът ни от какви ли не неща, които преследваме? Дали не е време да се замислим, че е хубаво да се преориентираме повече към служене и по-малко към стандартите, които този свят вдига? Летвата все по-нависоко и по-нависоко. Вярното изпълнение на днешните задължения е най-добрата подготовка за утрешните изпитания. Не събирайте всички утрешни задължения и грижи, за да ги добавите към тежестта на този ден. Достатъчно е, Исус каза, на деня неговото зло или неговата злоба. Някои други преводи казват. Нека бъдем смели и изпълнени с надежда. Отчаянието в Божията служба е грешно и неразумно. Тоест няма нужда да се отчаиваме. Исус познава всяка наша необходимост. Всяка една. Към всемогъществото на Царя на царете, нашият завет опазител Бог свързва своята нежност и грижа, т.е. на нежния пастир. Неговата сила е абсолютна и това е обещанието за сигурното изпълнение на неговите обещания за всички, които се доверяват на него. Той има средства за отстраняване на всяка трудност, така че онези, които му служат и които уважават средствата, които той използва, да могат да бъдат поддържани. Господ има средства как да отстрани трудностите, за да може онези, които му служат, да бъдат издържани. Неговата любов е толкова по-висока от всяка друга любов, колкото небесата са по-високо от земята. Той бди над децата с любов, която е безмерна и вечна. Обича ли Исус малките деца? Обича. Толкова много ги обича. И ние всички за Него сме не по-важни от малко дете. В най-мрачните дни, когато положението е изглежда най-безнадежно, имайте вяра в Бога. Той извършва своята воля. Кой каза? Исус каза на своите ученици, имайте вяра в Бога. Кога го каза това? Я малко да ви изпитам. Една гатанка. Кога Исус каза на учениците си, имайте вяра в Бога? Добре. Но друго място?
На тайната вечеря. Че приготвил много места. Да, да. Помните ли, когато го събудиха в среднощното пътуване? Защо сте страхливи маловерци? Имайте вяра в Бога. Защо се страхувате? Сред трудностните, в най-мрачните дни, когато най-безнадежно изглежда положението, те си мислеха, че загиват тогава. Имайте вяра в Бога. Той извършва своята воля, както върши всички неща за доброто на своя народ. Силата на онези, които го обичат, които му служат, ще бъде обновена ден след ден. Бог е способен и готов да даде на своите служители цялата помощ, от която те се нуждаят. Той ще им даде и мъдростта, която техните разнообразни потребности изисква. Мъдрост, разнообразни потребности. Първо апостолската църква на всеки се даваше според нуждата му. Един има едни нужди, друг има други нужди, но така разделяха, така успяваха, всички имаха всичко. И бяха доволни. И имаше ефект от тяхното свидетелство. Опитният апостол Павел казва, той цитира, той ми каза, Бог, моята благодат е достатъчна за теб, защото силата ми в немощ се показва съвършена. Затова, казва Павел, с преголяма радост ще се хваля с моите немощи, за да почива върху мен Христовата сила. Това е във 2 Коринтяни, последната глава, 12 глава. Затова аз изпитвам удоволствие от немощи, от упреци, от лишения, в гонения, от страдания заради Христос. Защото когато съм слаб, тогава съм силен, казва Павел. Защо съм силен? Защото Христовата благодат в немощ, в твоята немощ се показва съвършена. Цялата църква трябва да бъде пропита с мисионерския дух. Тогава ще има много хора, които ще работят безкорисно по различни начини. Не един начин. Един ще продава книги, един ще разпространява здравословни продукти, един ще работи с масаж, един ще преглежда болни хора, някой ще проповядва, някой ще организира малки групи, друг ресторанти ще прави. Какви ли не начини Бог ще ни дава идеи, за да използваме Неговият метод? Ще има тогава много хора, които ще работят безкорисно по различни начини, колкото могат според силите си, без да бъдат заплатени. Съществува прекалено голяма зависимост от организационния апарат, от църковната система, от механично действие. Да, организацията е добра на своето място, но не позволявайте да стане твърде комплициран, твърде сложно. Казвам ви, че в много случаи тя е забавила работата и е задържала нашите работници, които на свой ред биха могли да постигнат много повече, отколкото е било извършено от служителя, който е по-зависим от проповядване за навона, отколкото от служенето. Тоест, Бог се нуждае както от служители, така и от онези, които няма да очакват заплата, но ще излязат не толкова да проповядват, да говорят, колкото реално да служат на нуждите на този свят. Младите трябва да ловят мисионерския дух. Аз толкова се радвам, че в края на лагера тук се напълни с млади хора, млади семейства. Днеска един от говорителите казва, аз трябва да адаптирам малко своите теми сега. Тук има нужда да насочим вестите към всички тия млади хора, които се събират на това място. Младите трябва да го ловят този мисионерски дух, да бъдат изцяло пропити с духа на веста. Облечете Господ Исус Христос и не се грижете за плата да изпълнявате нейните страсти. Работете във всяка работа, която Бог ви води. В реда, който най-добре отговаря на вашите таланти. Най-добре адаптиран за достигане до класи от хора, които досега за жалост са били пренебрегвани. Този вид труд ще развие интелектуална и морална сила и приспособимост към работата, ще ни направи по-адаптивни. И още мъничко, християните ще проявяват саможертващия дух на Христос в своята работа във връзка с всеки един клон на Божията кауза.
Те не ще и няма да могат да живеят в лукс и себеогаждане, докато има страдащи хора около тях.